какви били тия фантасмагории, защо ни трябвали индустриални батерии на подстанциите. Еми сега видяхме, що ни трябват индустриални батерии на подстанциите. Защото има ток на минус 88 лева през деня, а вечерта е много по-скъпи. Ако имаш индустриална батерия на подстанцията, събираш го през деня, връщаш го вечерта и ЕСО прави едни допълнителни пари. Да не говорим, че премахва смущения и всякакви други неща, които помагат за електростабилността на системата. А не като сега да сме най-големия смутител на европейската система и да плащаме глоби. Всичко това, което трябваше да започне да се случва, даже не 21-22, то трябваше да почне да се случва 15-16, за да може да има един нормален плавен преход. Всичко това не се случва по една единствена причина. Идват едни партии, лъжат хората, че това, което е било с въглищата, може да продължи завинаги. Хората им се връзват на акъла, защото искат да е така. Никой не обича да му се смени начина на живот и работата и така нататък. И им се връзват на акъла, но това, което не разбирате, че докато се опитваме да спасим въглищата, всъщност изпускаме възможността да се построи по нов начин цялата индустрия и енергетика в региона, така че да има също толкова добри заплати, също толкова хора, да е по-чисто и да работи това нещо, и да е по-евтино. И сега това, което слушаме, да се отменили цената за CO2 квоти в Европа. Така разбирам го, но докато не кажем ясно това, което е било, няма да бъде занапред. И цялата тая енергия, която се опитва да върне миналото, да се впрегне в това, да построим истинско бъдеще, с истински идеи, няма да станат нещата. И не казваме, че ние имаме всички отговори, но казваме, че трябва да почнем всички да мислим за отговорите, които не са още от старото.